Скъпи колеги, съвсем скоро ще излезе и програмата за Национална конференция за ортодонтска профилактика. Специално моята тема ще бъде за планиране на орторесторативните случаи и като цяло орторесторативни възстановявания, така да ги наречем. Т.е. това са случаите, в които така или иначе децата или възрастните имат някаква необходимост от композитни възстановявания. Например, когато имаме липсващ латерал, когато имаме съответно хиподонтия на някои от зъбите, когато, например, имаме страничен резец, който е с неправилна форма, шиповиден, например, когато има неправилна форма на зъб, когато имаме дискрепанси по болтън. Това са все случаи, в които няма как накрая или предварително трябва да се направят възстановявания неинвазивно, дори и в случаите, когато работим с деца. Заповядайте! Днес е последния ден за регистрация на възможно най-добрата цена.